Привет на всички! Скоро не съм публикувал нищо по понятни причини. След обяд на 26 януари все още съм в Блъв Харбър. Искам съвсем накратко да ви кажа на всички за хронологията горе-долу на нещата. Вие сте прочели за проблема, който имах, който общо взето бях накосан от прекъсване на регатата, от оттегляне. Много съм щастлив, че всички ремонти по лодката са завършени и живот и здраве, утре след преминаване на студения фронт последната прогноза леко се промени към по-лошо съответно. Тук винаги е така. И дават пориви някъде до 70 възла утре някои от моделите, някои от прогнозите, като официално прогнозата на пристанището е такава. Така че ще тръгна веднага след фронта или утре късния след обяд или в неделя сутринта, в зависимост от ситуацията, метеорологичната обстановка. Но лодката и аз сме готови. Понаваксахме някой друг килограм. Изключително съм впечатлен от гостоприемството на тези хора. Ще пиша по-подробно, защото с интернета малко е проблем. Като скорост и публикуване на видеа и така нататък. Ще пиша по-подробно малко по-късно, както и ще изпратя снимки по-късно тази вечер, местно време, сутринта в България, снимки на това, което оправях и оправяхме, включително и с външна помощ. Но пак се връщам на хората. Мястото е невероятно. Южната част на Южен остров е общност, на която моряците, ветроходците, рибарите са на пиедестал. И ситуациите, с които се сблъсках тук, ме свързаха, мисля, че за цял живот с невероятни хора. И това е най-ценното от тази спирка, изключая възможността да продължа в Global Solo Challenge. Една от най-неприятните изненади беше скъсания ролриф, профила на ролрифа, който открих при развиване на геновата на 2 възла вятър. Исках да направя малко ремонт по нея, малко подсилване, най-вече по долна шкатурина, по долния ръб, за хора, които не са ветроходци, да поясня. От навиването се появиха пукнатини и от хубаво време. И след развиването просто профила се скъса. Ей така на 2 възла вятър. Направил съм ремонт, успях да го възстановя. Не толкова лесно, с малко как да го нарека, с малко импровизация, т.е. с много импровизация, ще пратя снимки по-късно, но така или иначе погона на грота е готов, с външна помощ, форштага е готов, геновата е готова също, двойката, номер 2, номер 3 стои в резерва, дълбока резерва и с лодката сме готови да продължим посока Южна Америка. За момента оставям всички опции отворени, в зависимост от това какво би се появило евентуално като проблеми по доста дългия път през Тихия океан, но намеренията за сега са при положение, че всичко е нормално, с мен и с еспресо, да продължим до финала. За да избегнем